Трябва ли да останете или да си тръгнете от връзката? Чуйте видеото. Отговорите ще ви изненадат. Първото и най-важно нещо, което всяка от вас, дами, трябва да осъзнае. Защо избрах този мъж в самото начало? Ако той в началото беше грижовен и мил, защо всичко се промени? Има ли причина за това? Аз ли съм виновна? Той ли се промени? Какво се случи? Запитайте себе си вътрешно. С какво допринасям аз за тази връзка? Ако сте спрали да полагате усилия и двамата, то по най-бързия начин, ако искате да я запазите, трябва да се върнете както е било в началото. Спомнете си, дами, какво сте правили в началото, за да го вдъхновите. Трябва да играете един срещу друг, когато сте избрали, че това е вашия човек. По-скоро запомнете, че имате просто роли като мъже и жени. Съветът ми е да си дадете точно 3 месеца и да се върнете в състоянието на онази жена, в която той се влюби. Като вие сте положила съзнателни усилия, изчистила сте всичко и сте върнали старите неща, с които всъщност се е случила тази прекрасна връзка. Ако той не го оцени, явно е дошло времето да си тръгнете. Дайте шанс на връзката си, но поставете себе си на първо място, скъпи дами. Последвайте ме за още съвети, свързани с личностното ви развитие, връзките и сексуалната ви култура. Променете начина си на мислене. Тези дами, които се нуждаят от помощ, запишете лична консултация с мен. Линка е в профила или ми пишете на лично. Благодаря.